Ермас Паломинов, след това твърда игра на централния защитник на Левски. Няма да има картон за Иво Иванов, въпреки сериозното влизане, което направи в краката на Георги Илиев. А можеше да получи жълт картон в тази ситуация централния защитник на Левски. Действително ще игра с топката, но твърде опасно влезе в краката на Илиев. Таско Тасков сега вече най-вероятно ще даде жълтия картон на Иво Иванов. Точно така. Първи жълт картон в матча. Получава го централния защитник на Левски. 22-а минута на матча и ето че Иво Иванов вече има жълт картон. Трябва да играем далеч по-предпазливо до края на срещата централния бранител. Пряк свободен удар за домакините. Много сериозна е дистанцията за директен удар към вратата. Но, както стана дума вече, в състава на Черно море има футболисти, които умеят да играят добре с глава. Така че най-вероятно ще последва центриране. Да видим. Камазола е за топката. Опитва удар към вратата. Никакви проблеми за Пламен Илиев. Добре беше пласиран 19-годишният вратар на Левски. Успя спокойно да улови. Сега Старокин започва атака за сините. Райков. Грин. Притиснат от Паломино, успя Сержиньо Грин да задържи. Великолепна комбинация между него и Старокин. Той влиза в наказателното поле, но не успява да центрира точно. Там беше Александър Александров. Добро включване на левия бек на Левски. Именно за това беше упрекван той в мачовете, които започна до този момент, откакто премина в състава на Левски. Известна пасивност в атака. Центриране на Гаджев. Има сигнал за нарушение. Таско Тасков виждаме в близък план на нашите екрани. Главният съдия на матча. Един от най-добрите български арбитри. Виждаме, че тук отсъждането му бе правилно. Сержиньо Грин избута с ръце футболист на Черно море. Ларс Рисп. Много шведа е стопката. Грешно подаване. Камазола. Към Георги Илиев. Ермес Паломино с едно докосване за Божилов. Той продължава топката към Дончо Атанасов. Отново добра комбинация на моряците. Пламен Илиев към Александър Башлиев. Башлиев успя да премине с дрибъл над 40 метра и да достави топката за Тодор Христов. Добра техника на крилото. Напусна очертанията на наказателното поле Росен Колев, за да изчисти в тъч. Баштиев ще хвърля. На 21 години е десният защитник в състава на Левски. Той е част от новата млада вълна футболисти, които Георги Иванов налага в своя отбор. Иво Иванов успява да спечели един оборството с Паломино. След това Башлиев. Сашо Александров изпревари Райков, но Гаджев получава контрола над топката. Поддържа капитана на Левски. Иво Иванов. До него е Старокин. Получава левия бек. Райков. Много е силен, когато има възможност да играе един на един. Сега опита между трима удар. Без проблеми за Пиргов. Много самочувствие играе Симеон Райков. Не се колебае, когато има възможност да играе един на един. Някой път предприема
индивидуална акция срещу повече футболисти, но сега Дончо Атанасов се озова на върха на атаката на Черно море. Там е Ларс Рист. 30-годишният швед с много стабилни изяви в мачовете, които успя да изиграе за Левски, след като беше привлечен през лятото. Според мнозина, включително и Велислав Буцов, който имахме възможност да чуем преди началото на срещата, това е най-сериозният трансфер за Левски, направен през лятната пауза. Дончо Атанасов ще изпълнява ъгловия удар. Добро центриране, но там Иван Цветков успя да скочи най-високо и да изчисти. Сашо Александров към Георги Илиев, той е притиснат от Сержиньо Грин. Успя холандеца да вземе топката и сега Симеон Райков беше абсолютно непокрит на върха на атаката на Левски. Райков дори изчака преди да премине центъра, централната линия на игрището, за да не бъде отсъдена засада при евентуален пас към него. Това можеше да бъде добра възможност за контратака на Левски. Нарушение извършено също Тодор Христов, Александър Башлиев. Иво Иванов към Гаджев. Топка за Райков. Тъч за Левски. Райков. Отново опит да премине през няколко футболисти неуспешно, но след това и домакините не изградиха по никакъв начин своята контратака. Гаджев успя много добре да поеме топката и след това да пусне хубав пас към Тодор Христов. Отново Росен Колев успява да пресече подаването, иначе Христов беше успял да елиминира Ивелин Янев, левият крайен защитник в състава на Черно море, беше надбяган към Азола. Рисп. Грешка на Гаджев. Обаче и Георги Божилов не успя да изведе Ернес Паломино. Гаджев. Връща към Иво Иванов. Рисп. Сьор Тарс, едно докосване към Гаджев. Гаджев задържа топката на границата на наказателното поле. Сега холандеца подава към Тодор Христов и веднага се придвижва, за да намери позиция в наказателното поле. Центриране към Цветков. И увисна тук Илко Пиргов, но Цветков не очакваше този подарък на вратаря на Черно море. И топката излиза в аут. Добра възможност беше това за отбора на Левски. Да видим. Тук неумела намеса на Илко Пиргов, който не успя да прецени добре траекторията на топката. И ако Иван Цветков беше подготвен за тази грешка на вратаря, можеше да открие резултата в 30-та минута. Пламен Илиев. Каназола връща назад към Пиргов. Сьор Тарс. Притесняваше вратаря на Черно море. Сега обаче Гаджев успява да отнеме топката в средата на терена. Твърдо влизане на Дончо Атанасов. Има маркирано нарушение. Предупреждение от страна на Таско Тасков към крилото на Черно море. Не виждам още един път на повторение. Добрата възможност, която се откри пред Цветков. Пита да овладее топката, а можеше да отиграе с едно докосване с удар към вратата. Старокин. Арс. Райков. Няма извършено нарушение срещу крилото на Левски. Александър Александров. Иво Иванов успява да изпревари Ернес Паломино. След като в първите десетина минути на Левски показа известни колебания в защита, стигна се и до две добри положения пред вратата
пазен от Пламен Илиев, пропуснати от отбора на Черно море. Ето че в последните минути гостите взеха инициативата. Берое повежда срещу Лудогорец Разград в един от мачовете, които започнаха в 18 часа. В Пловдив Локомотив. Пловдив вече води с 2 на 0 срещу Локомотив София. Тодор Христов. Тъч за Черно море. Според асистент арбитър от далечната страна на нашите екрани, който беше на няколко метра от ситуацията, или по-точно Иво Колев е този асистент-арбитър, нямаше извършено нарушение срещу Тодор Христов. Отново Паломино Ирисп, централният защитник на Левски, изнесен далеч пред наказателното поле. Това отваря пространство в центъра на синята отбрана. Старокин обаче успя да блокира Капитанов и не му позволи да стигне до топката. Башлиев върна малко рисковано към Пламен Илиев. Сега Иво Иванов. Грин иска да получи. Холандеца вече започва атаката за Левски, но тя приключва много бързо след неговото грешно подаване към Азола, към Божилов. Отдясно е Капитанов. Получава 19-годишното крило. Един рис срещу Старокин. Отново предимство за защитника на Левски, който успява да спечели този персонален дуел, който се заформи между тях. След това е нарушение, извършено от Илиан Капитанов. Той е национал на юношеския национален отбор до 19 години на България. Старокин също премина през юношеските и младежките формации на националните отбори. През последните няколко сезони играеше в Черноморец Бургас и то доста успешно. Това беше причината Георги Иванов да го желае толкова горещо през лятото. Стигна се до един трансфер. И сега Старокин трябва да запълни празнината, оставена на тази позиция след продажбата на Веселин Минев. Иво Иванов за Старокин. Пета минута на матча 0 на 0 продължава да бъде резултата на стадион Тича в дербито на втория кръг Черно море Левски. Грешка на Иво Иванов. Георги Илиев веднага търси Паломино. Там обаче е риск. Много внимателно на шведския централен защитник на Левски следи движението по терена на Ермес Паломино. Много рядко получава пространство централния нападател на Черно море. Нарушение от страна на Георги Илиев срещу Иво Иванов. Играта е подновена. Гаджев за риск. Сега отбора на Черно море е изтеглен в половината на Левски. Това ще отвори пространство за атаката на сините. Цветков. Грин беше в центъра. Цветков обаче търси Тодор Христов, който е минал от ляво. Христов получава в наказателното поле. Не беше лошо подаването на крилото. Нямаше обаче негов съотборник на тази позиция, където беше насочена топката. Паломино. Отвори се мача в последните минути. Венецуелеца продължава с дрибъл. Хубав пас към Атанасов. Няма засада. Това е възможност за домакините. И резултатът е открит. 36-та минута. Черно море побежда. Илиан Капитанов открива резултата и дава аванс на моряците след една великолепна бърза атака, изградена от Паломино, от Дончо Атанасов и завършена от Илиан Капитанов. Видяхме много динамични атаки. Първо отбора на Левски направи бърза атака, при която Тодор Христов не успя да
намери по най-добрия начин Фьор Тарс в наказателното поле на Черно море. Забавиха се обаче футболистите на Левски в придвижването си обратно в защита. Това даде възможност за бързата атака на домакините и ето че тя довежда до гол. 1-0 за Черно море. Тук много висока оценка заслужават и Ермес Паломино, и Дончо Атанасов. Никакъв егоизъм, никаква индивидуалност от страна на Дончо Атанасов. Видя включили се Илян Капитанов и достави топката по най-добрия начин към 19-годишното крило на моряците. Сега сигурен съм, че матчът ще стане още по-интересен. Левски в атака. Нарушение, извършено срещу Орлин Старокин от голмайстора на Черно море Илян Капитанов. Всичко това се случи около 2 метра пред Георги Иванов, което разбира се вдига неговия адреналин. Че по-сериозните проблеми са за автора на това нарушение, Илян Капитанов. Тук голмайстора в днешния матч, 19-годишното крило на Черно море. Той е юноша на клуба и един от най-младите футболисти, дебютирали в А група. Това стана през 2009 година. 17 годишен беше тогава Илян Капитанов, когато беше включен като резерва в матч на Черно море срещу Миньор Перник. Ето че 2 години по-късно Капитанов вече в стартовия състав на Черно море и успява да отбележи може би най-ценния си гол до този момент в своята кариера. Безспорно беше нарушението, което извърши срещу Орлин Старокин. Иво Иванов към Александър Башлиев. Симеон Райков ядосва се, защото Таско Тасков този път можеше да остави играта да продължи, да пусне авантаж. Имаше всички основания да го направи. Наистина, на 2 пъти футболисти на Черно море играха остро срещу Райков, но той успя да задържи владението на топката. Сега Иво Копиргов излиза и лови. Възможно за бърза атака на домакините. Старокин блокира Илян Капитанов. Тъч за Черно море. Божилов. На този път прекалено перспективно беше подаването към Дончо Атанасов. Дончо Атанасов 5 години игран в Стара Загора, много сериозна визитка има с екипа на Берол. Успя да спечели Купата на България през 2010 година с старозагорци. Гаджев, великолепен пас към Грин. Сега има пространство пред Сержиньо Грин. Топка наляво към Тодор Христов. Прекали с индивидуалната техника Тодор Христов. Георги Илиев към Паломино. Великолепна работа на централния нападател. Остави топката към капитана на Черно море. Сега той подава наляво, където е Дончо Атанасов. А Георги Илиев и Паломино вече са в наказателното поле. Много, много слабо центриране на Дончо Атанасов. Опасни ще бъдат контратаките на Черно море. Именно Дончо Атанасов и Ермес Паломино ще бъдат в центъра на вниманието в следващите минути. Двама много бързи футболисти в състава на моряците. Цветков. Днес не изнася най-добрия си матч, много повече виждахме от него в досегашните срещи на Левски. Явно старши треньора на Черно море Стефан Генов добре успял да обезвреди едно от най-силните оръжия на Левски, поне към на този етап. Грин. Но точно подаване към Симеон Райков.
около 5 минути остават до края на това първо полувреме. 1-0 за Левски след гола на Илиан Капитанов. 1-0 за Черно море. Цветков към Грин. Гаджев. Имаше извършено нарушение срещу него, то не беше маркирано, но и Левски продължава атаката си. Гаджев. Много, много твърда игра срещу Гаджев. Тук на два пъти капитанът на Левски беше подложен на сериозен натиск от страна на футболисти на Черно море. До този момент Таско Тасков не показва картони за домакините. Единственото официално предупреждение от началото на матча е на сметката на Иво Иванов. Сега отбора на Левски ще има добра възможност да изравни резултата. Позицията е благоприятна за директен изстрел към вратата. Това беше първата интервенция срещу Гаджев, при която обаче пострада Дончо Атанасов. Симеон Райков е за топката. Отлична позиция. Райков. Удар на Райков. Пиргов добре пласиран успява да улови. Тук известно колебание от страна на Пламен Илиев при улавянето на топката. Гаджев. Грешен пас на Гаджев. Това е вторият подобен пресечен пас от Ермес Паломино. След това обаче венецуелеца не успя да комбинира с Дончо Атанасов. Отново капитанът на Левски с топката. Подава към Грин. Пространство пред Сержиньо Грин. Тодор Христов. Технично изпълнение на Тодор Христов. Опита да прехвърли Илко Пиргов. Божилов. Към Георги Илиев. Ивелин Янев.